последният Божий зов. Искам да кажа последния Божия зов. И отваряме Библията и да видим Библията само и Библията какво казва. И видях друг ангел, че летеше сред небето, който имаше вечното благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ, племе, език и хора. Той каза със силен глас: бойте се от Бога и му въздавайте слава, защото настана часът, когато Той ще съди, и се поклонете на този, който е направил небето и земята, морето и водните извори. Амин. Скъпи приятели, тук виждаме първият призив към поклонение искам да кажа, към нашия Създател, мили приятели. Първо, мили приятели, ще разглеждаме вечното благовестие, или това е централната вест, която Бог отправя към всички народи. Това е същото благовестие, мили приятели, което Христос проповядва спасение чрез вяра, но тук се носи в специален контекст преди съда. Така че, мили приятели, Бог във всяко едно поколение, Бог във всяка една епоха изпраща вести, за да може хората да се покайват, да се обръщат към Създателя и да си искат милост и прошка. И в 6 стих казва: и видях друг ангел, че летеше сред небето, който имаше вечното благовестие. Кой е този ангел? Този ангел е нашия Бог, мили приятели. Силата на Святия Дух изпраща до всяко племе, език, народ и искам да кажа народ, за да помогне много хора да се обръщат към Него. Защото последно време хората си направиха много богове, много идоли, и който Бог иска да предупреждава с тази централна вест, всеки човек да бъде предупреден. Защото Бог ще отдаде много скоро правото на човека. Така че във всяко едно поколение Бог си имаше инструменти, Бог си имаше вестители, чрез които трябваше да предупреждава всяко племе, народ и език да се покаяват хората. И така и също Бог има последно време една малка църква. Една малка църква, която пази Божите заповеди и вярата в Исус. И Бог им подари тази светлина, Бог им подари тази вест, за да прогласява на всеки народ, племе, език. И затова, мили приятели, тази вест е централната вест в Божието Слово, който иска да предупреждава всички хора, че часът е настанал, мили приятели. Кога е настанал този час, мили приятели? Този час е настанал 1844 година, когато Христос премина от светая към светая светих. И този ден, мили приятели, от 1844 до ден днешен, до нашето време, в Библията го описва денят на Йом Кипур. Означава денят на Йом Кипур, денят на умилостивление. И Божият народ трябва да се смиряваме в този ден на Йом Кипур, да се покайваме, да си искаме прошка и да слушаме Божият призив и да вземаме вече при сърце тази тройна ангелска вест, защото това е последно предупреждение, което Бог отправя към всички народи, племена и езици. Защото няма вече други пророчества, които да се изпълнят, мили приятели. Очаква се, Бог иска да подготви един народ за своето славно пришествие. И затова Бог предупреждава всички хора да се обръщаме към Създателя си, да се обръщаме към нашия Бог, че много скоро Бог ще отдаде правото на човека, мили приятели. Какво казва Бог тук? Бойте се от Бога. Не е страх, а почит и послушание. Бог иска, мили приятели, да не се страхуваме от нашия Създател. Бог не иска да се страхуваме, искам да кажа, мили приятели, а Той иска да му отдаваме слава и почит на нашия Създател. Защото много хора днеска си направиха идоли. Много хора днеска изкривяват Библията.
много хора не предават правилно характерът на Бог. Изкривяват Божието Слово, мили приятели. И затова Бог предупреждава всички хора. Както Бог е предупредил предтопния свят, така и Бог предупреждава и последното поколение човечество, мили приятели, да се поклоним на Господаря на съботата, да се поклоним на Царя на царете, да се поклоним на нашия Създател, който е направил небето и земята. На този Бог трябва да се покланяме, мили приятели, а не да се покланям на човешки заповеди, не да се покланям на пастора, какво ми казва, например. А трябва да слушам писаното слово, трябва да слушам, мили приятели. Това писано слово, каквото ми говори, мили приятели, аз трябва да му отговарям как? Чрез послушание и чрез почитане на този Създател, мили приятели. Ето за това Бог казва, бойте се от Бога. Страхът от Бога означава, мили приятели, какво? Уважение, респект и желание да му се покоряваме. Ето това е, мили приятели. Бог не иска да се страхуваме от Него. Страхът от Бога, мили приятели, означава първо да имаме какво? Уважение, респект, да имаме към нашия Бог и желанието, мили приятели, да му се покоряваме. Ето това е тройната ангелска вест, това е сърцевината, това е централната част от Библията, която Бог иска всеки един от нас. Какво да направим? Трябва да имаме, какво да имаме? Искам да кажа първо към Бога. Уважението, мили приятели, да имаме респект към този Бог и да имаме и желанието да го следваме с дух и истина. В Левит 11:44 Бог какво казва, мили приятели? Бъдете святи и чисти като мене, казва Бог. Бъдете святи и чисти. Какво иска да каже Бог тук? Че трябва вече да си променим начинът на живот. Трябва да си променим и характерите. Трябва да си променим отношението, мили приятели. Защото ние сме вече в прага на последното време. Много хора днеска пренебрегват тази тройна ангелска вест. Не знаят ли, че това е последна вест, която Бог отправя към всички хора. И Бог иска всички хора вече да се връщаме вече от злото, мили приятели. Иска Бог вече да се връщаме вече от беззаконието. Искам да кажа, мили приятели. И затова Бог казва в Левит 11:44. Бъдете святи и чисти като мене, казва Бог вече. Променете си начинът на живот вече. Променете си вече говоренето. Променете си вече мисленето ви. Не дейте да съдите, не дейте да обиждате, не дейте да се подигравате с хората. Приемайте хората такива, каквито са.